викал татко, Мишко. Нейчо! Нейчо! Добър Нейчо! Не го би! Само не го би, че Нейчо ще се разсърди. Мяу, кажи Нейчо, мяу! Мяу! Мяу, мяу, Нейчо! Така прави Нейчо, да. Мяу, мяу. Не опопашката. Нейчо, Калинке, не го скупи, Нейчо. Мяу, кажи мяу. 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 Как пие водичка, Калина? Как танцува, Калина? Как танцува? Как танцува, Калина? Косъмчета. Калина има косъмчета. Люлките как правят люлките? Люля, баля, люля, баля. Не така да го скупиш, Нейчо. Ще го боли. Нейчо ще го боли, ще плаче. Камен идва, виждаш. Айде, ела да измием ръчичките. Ела, ами, виж цялата... не. Да не измием косматите ръчички. И сега ще се пробва да